наука за бизнес, едно предаване на София Тех Парк и един проект на София Тех Парк и медийното партньорство на Българската национална телевизия. Аз съм Надя Обретенова. Сигурно мнозина от вас играят на компютърни игри. За други, профилът в социалните мрежи е единственият досег с виртуалната реалност. Трети смело мечтаят и навлизат в бъдещето чрез добавената реалност във филмите. Зад всички тези начини на забавление стои цяла световна индустрия, в която са вложени милиарди. А в основата и са създателите на технологии, виртуална реалност и 3D модели. Игрите и филмите обаче не са единственото приложение на тези научни технологии. Какво е другото приложение? Сега ще говорим тук в студиото с Димо Чотров от лабораторията за виртуална и разширена реалност на София Тех Парк. Здравейте и добре дошъл в нашото студио. И Благовест Златев, лаборатория за 3D креативност и бързо прототипиране. Здравейте. Разкажете ни малко повече за това какво изграждате във вашата лаборатория и как то може да подпомогне нашия свят. В нашите лаборатории, въпреки че са така отстрани погледнато не толкова близки като тематики, се изгражда нещо, което е интердисциплинарно и без знанията на едната и другата лаборатория няма как да се получат. Лабораторията по 3D, по бързо прототипиране и 3D креативност има опит с медицински реконструкции и има контактите с много известни български специалисти. Поради което се прояви идеята да се създаде инструмент, с който да помагаме на най-малкото за обучение, а в последствие и за планиране на операции, живот и здраве, и за подпомагане при провеждането на операции. И обстановката, която е създадена в София Тех Парк и близките контакти с различните лаборатории доведе до създаването на идеята за виртуална, за смесена реалност, като използваме компютърни томографии с цел реализиране на този проект, и това ни доведе автоматично към лабораторията на професор Малешков и Димо Чотров. Господин Чотров, разкажете ни как виртуалната и добавената реалност може да подпомогне точно този тип работа в помощ на здравеопазването, на хирургията, на намесата дори в човешкия череп с вашите инструменти? Всъщност едно от основните предимства на виртуалната реалност, на това да разполагаме въобще с виртуални модели, е, че можем да правим различни анализи, изследвания, можем да правим различни проби, тестове, симулации, без да имаме физическия контакт или съответно физически модел, физически човек в случая с медицината. Тоест, ние имаме възможност, или по-скоро докторите биха имали възможност, да направят една предоперативна подготовка, а както каза и Благо, да се надяваме един ден да може това да се прилага, а то в някои области вече и се прилага и на практика, по време на операция в помощ на хирурзите, за да се намали вероятността за грешка. Ние виждаме част от това, което вие правите. След това ще можем да видим и на практика какво виждате през специализираните очила, които са създадени за тази цел. Но кажете, трябва ли да имате специализирани медицински познания, за да можете да изградите този 3D модел, в който след това да бъде помощ на хирурзите и на учените? Налага се, но не е нужно да бъде човек, нали, да изследва целия курс по медицина, за да може да действа самостоятелно, без да има постоянната нужда от помощ от медицински лица. Тоест, това е хубавото на вашата наука, че тя може да допълни друга и да създаде едно много по-висше знание, което да подпомогне човек. Да. Необходимо е човек да се интересува от медицина и по-скоро от образните диагностики, най-вече за създаването на тези реконструкции, като малко повече креативност, малко повече желание, човек може да се развива и без някой да трябва да го принуждава за това. Но в случая, ако има човек не особено големи познания по образна диагностика, може да даде една много добра реконструкция
Но въпреки това, всяка една реконструкция, която е направена от нас, в даден етап минава през погледа на специалист. Защото все пак грешки, човешко е да се греши, а ние не сме специалисти в тази област. Важни са експертните знания. Да, кажете, Димо, какво всъщност представлява проекта? Как се оглежда черепната кутия? Как може да проникнете вие със средствата, с които разполагате вътре? И как точно да подпомогнете медиците, които трябва да направят дадена операция? Да, това, на което сме заложили в проекта в случая, е използване на разширена реалност и специализираните очила, за които споменахте преди малко, които позволяват едновременно да се види околната среда, всъщност и на практика физическия пациент, както и допълнителната информация, която ние наслагваме към физическия модел или може да бъде независимо от съответно пациента при предварителна подготовка или предварителен анализ. Това, което ние получихме, бяха реконструкциите, които Благо и колегите му направиха. Вкарахме ги в наш проект и след това с малко програмиране ги представяме интерактивно, като ги разполагаме в физическата среда. Вече зависи подравнени, насложени към физически пациент или съответно самостоятелно в физическата заобикаляща ни среда. Като лекаря или съответно ако се прилага за обучение, човека може да обиколи около виртуалния модел, може да взаимодейства с него, да го завърти, да го мащабира, да превключва между различни слоеве, да види допълнителна някаква информация. Всъщност възможностите са много големи. Това на практика може да помогне на хирурзите да преценят как точно да се намесят при необходимост, нали така? Точно така. Даже това е основната идея и примерът, който ще кажем, е за една процедура, която се оказва, че не е толкова рядка като нужда да се извършва, но е доста рискована и се хирурзите горе-долу е правилно да се каже, че действат на око, което е много рисково, особено когато става въпрос за операции на мозъка и така нататък, заради което инструментът, който показваме, който сме създали, е показателен как да си планират ориентацията на инструмента, с който ще стигнат до областта, която трябва да има, която трябва да се оперира. И в случая доста често се налага да се стигне до мозъчните вентрикули, които са обградени от мозъка. И е много важно да се планува правилната ориентация на инструмента с цел минимално засягане на важни дялове от него. Ако бъде приложено, означава ли, че хирурга трябва да постави очилата и с тях да наблюдава по време на самата интервенция? Или очилата са необходими само за да може предварително той да настрои работата си? Има две опции. Първата опция, която в момента която реализираме в момента, е само за предоперативна подготовка. Да си плануват лекарски екип да планува по какъв начин ще изпълни операцията. Но ако има, може да има втори човек по време на операцията, който да носи очилата, не той да е действащия, който да каже ориентацията дали е добре, забелязали. Нещо като навигатор във Формула 1. Абсолютно, абсолютно нещо като навигатор, точно така. С помощта и на тези по-вече навлизащи, излизащи нови модели за разширена реалност с или смесена реалност с прозрачни екрани, може и самия лекар да ги използва, тъй като той вижда физическата реалност, той няма проблем да види пациента, докато заедно с виртуалните данни. Има ли приложение вашето изобретение някъде в някоя българска болница? Имате ли надеждата, че скоро това може да бъде по-честа практика? Имаме опити с макети, естествено. В медицината не е много лесно да се правят експерименти с реални пациенти, но с специалисти от Пирогов имаме опити за как точно се позиционират нещата, достатъчна ли е точността, която получаваме, визуалната, и имаме позитивни резултати към момента, като целта е да се доразвие и вече за
реални пациенти и да се приложи, надяваме се, възможно най-скоро. Разкажете и за други ваши проекти, защото това едва ли е и не е единствения проект, по който работят вашите две лаборатории. Най-любопитния, който ви е най на сърце и който, за който много ви се иска да разкажете сега. Не знам, Влахо, ти, ако искаш да започнеш или... Разкажете вие, Димо. Аз зная, че вие работите върху много интересни добавени виртуални реалности. Ми те... Слава Богу, нещата, с които се занимаваме в нашата лаборатория, са много интересни. Аз не мога да извадя един, който ми е любим, честно казано. В момента имаме един текущ проект, който се надяваме да достигне до доста хора. Става въпрос за културно-историческо наследство. Работим с Националния исторически музей в София, с Регионалния исторически музей в София и с Националния археологически музей в София. Като идеята е пак да направим реконструкции, но този път на исторически експонати и ще вградим възможности с разширена реалност в техните уебсайтове, като съответно вече хората могат да отворят уебсайта от телефона си, да изберат експонат и по начина, по който малко по-късно ще видим как разглеждаме черепа, да могат да разгледат културно-исторически обекти. Това може би е в момента един от актуалните ни проекти, който се надявам да добие по-широка публичност и хората ще могат да го видят. В условията, в които живеем, в които сме ограничени да се придвижваме в последната една година, това може би ще бъде един от най-удобните начини да разгледаме обекти културно-исторически, дори те да не са на територията на България и да можем да пътуваме виртуално. Надявам се този проект да порасне в последствие, тъй като за момента говорим за отделни единици експонати в трите музея. Но се надявам, че той ще порасне и освен това, не само, че ще могат да ги гледат без да ходят на място в музеите, се надяваме, че това ще предизвика интерес към културно-историческото ни наследство за момента в България, може би по-натам и в други страни и ще могат по интересен начин хората да добият повече информация, да разберат и надявам се и малко и да се забавляват с нещата, които ще им покажем. Бързо прототипиране. Винаги съм си представила колко бързо и какво се прототипира. Каквото ни позволи въображението ни. Реално идеята на бързото прототипиране е да нямаме никакво ограничение, освен собственото ни въображение. Но, както хората се досещат, има много машини, много техника, но креативни хора няма достатъчно. И иначе за бързо прототипиране нашата лаборатория е имаш един от най-интересните проекти в последно време беше в началото на COVID-кризата, март месец, където заедно с голяма българска фирма за производство на пластмасови компоненти, двама мои колеги тук бяха цели нощи с цел да създадат инструментална екипировка за създаване на защитни очила. За създаване на инструментална екипировка за защитни очила. Даже буквално мисля, че изкараха цяла седмица ден и нощ, двамата нон-стоп, само за да успеят с много ускорени темпове да създадат инструмент, който после беше въведен за изключително кратки срок от типа на 2-3 седмици, което е нечувано от идеята, създаването на тези защитни средства до първите изкарани масови бройки. Ето това е реализацията на всичко, което правите и това наистина е много удовлетворяващо за всеки един учен, особено за млади хора като вас. Добре, благодаря ви много за участието в това издание на Наука за бизнес, проект на София Тех Парк в партньорството с Българската национална телевизия. Аз ви благодаря, че бяхме заедно. Довиждане!